Уважаеми гости, мили приятели! 1 ноември, Денят на народните будители, е един от най-светлите български празници. Празник, символ на победата, на светлината, сияща измежду кориците на българските книги. Сърди великите синове на майка България, които са направили що е лично щастие и благоденствие. Давали силите и живота си за своя страдал. Нека обърнем поглед назад. Там, в миналото, ние разпознаваме духовното си родство с първоучителите, светите братя Кирил и Методий, създатели на първата славянска. Апостолът на свободата, Бачо Киров, Панайот Вълов, Васил Петлешков, Тодор Каблешков тръгваха в потайна доба с патриотичен полив да основат тайни революционни комитети и да подготвят съобщо народно въстание. Какъв е брой на триъгълниците на чертеж? И защо? Чуждите елементи нека да не са. Значи да ги броим по единично. Да, Един, 2, два, 3, три, 4, после четири, целия големия 5, после двата, по двойки, и 6, другата двойка и после по 3, 7, 8, така по двойки, 9 по тройки. и 10. Втората е Кармелита Джета. Колко секунди преди Ивет Лавова е финиширала тя на този финал? Значи втората, коя е? Кармелита. Вижте къде е тя. Тя този път се е класирала на кое място? На първо. Така. Колко секунди е тя преди Ивет Лалова? Какво трябва да направи? Аз трябва да ги извадим. От колко? 10. От резултата на Кармелита, който е? 10. И 90. Трябва да започнем от най-голямо. Добре. Трябва да го сравним с този на... 10,97 минус 10,90. С на Ивет Лалова, чети хубаво условието. Ивет Лалова. Да. Аз Да. Пак си близо там. трябва пак да го извадим. Да. 11,20. Значи от 11,27 трябва да извадим резултата на Кармелита Джета. Да. Така. С 7. Добре. Митко Кривен, така. И ако беше прав. Хикс, ще запишем, че Хикс е равно на 6,23 Какво минус 23? 6,23 стотни. Стотни минус 4 Така. е равно Кой отговор ти хареса? на 2,23 стотни. Отговор. Отговор. Чудесно. Да не наградата. Не. Този 15 Не. 20. Да. Защо? Защото щом е платила 10 лева и платила половината сума, Така. значи трябва да се Значи даде половината книга струва? 10 лева, А цялата? 20 лева. За 3 шивачки за един ден ще ушият един костюм. Добре. Следователно, Но шивачките не са 3. но шивачките са 6. Така. Не, следователно 6 Така. шивачки за 6 Един ден. за един ден ще ушият 2 костюма. Така. А ние имаме А ние 6 шивачки. 6 шивачки за 6 дни. Така. И следователно те ще ушият цели 12. Ти си какво предлагаш тук? Ще умножиме 9 по 32. 9 по 32. Къде получихме това число 32? Да обясним на другите. Забравяш 20 плюс 12 см, защото едната дъска Е е широка 12 см, разстоянието между дъските е 20 см. Тоест 12 и 20 прави 32 см. Накрая аз искам да благодаря за проявената от вас активност и да ви поздравя с 1 ноември, Деня на будителите,
които с делата си очертаха пътя на нацията ни към духовна идентичност. Разбира се, днес от нас се иска много по-малко да съхраним сътвореното от тях и да отстояваме българското. Затова пожелавам ви здраве и сили. Вървете смело напред и обмисляйте постъпките. Както повода е предстоящия ден на народните будители, искам да благодаря и на ръководството, че се е отзовало на тази инициатива, на колегите от училището Домакин, на всички вас, че отделихте от времето си, макар и в